Да, явно са официални да гостуват, направят си да спота. Станите с петло. Да. Това е в момента. Това е да не стане като други. Ама ние сме в Мистрия. Ами вършам си хората, ще не знам. Нека да излезе господин от Бобрина, ще вършам. По кой? Божидар, ти ли си? Ебе, брати човеку!